Хора, извинете, че ще ви разочаровам. Обещах ви, че видеото ще бъде утре. Но като видях, че на Geometry Dash версията, хакнатата, има 110 гледания, реших да направя видеото сега. Като ще игра на обещаната игра Traffic Racer. Защото току-що погледнах и че се изтеглила. Нека да видим какво има. Да, хора, аз веднага започвам с някакъв челенджер. Окей, взим го него. Freeride. Какво тук трябва да се прави? Трафик! 0. Каква писта? Хора, отиваме на Рейни. Добре, защо тази игра се игра с... Добре, дед. Тази игра сега може... Хора, тази игра ви кажа е Пиксел. Хайде да караме колета, бе. Не. Що? Нищо. Чай, че снимам видео. Какво видео снимаш, бе? Как игра на една игра? Хора, това дигна 213. Така ли, бе? Разглоби се, бе. Виж се разглоби. Хора, тате разглоби шкафа. Това се мъчиш да го правиш. Хора, аз съм имал и някакво БМВ. Така ще го направя черно. Има всякакви джанти. Тая. Хора, вземам тая и отивам пак на същата писта. Не, този път ще взема Snowy. Да видим колко дига. Врум, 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 врум. Добре, това също е като чаленджера. Хора, до тук беше видеото. Утре ви обещавам, че ще очаквате Geometry Dash. Така че, чао!